Здравейте, аз съм Шарол Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започваме с първо ниво, което се казва Level Editor vs. You. Добре. Нека видим. Мале! Това е много готино! Вижте само как започва. Този сега ще ми пречи, така ли? Ей, приятел! Не! Разкарай се! Гадина така. Не. Клик хир. Добре. Премахнах го. Това го много мразя. Не! Какво правиш? Демит! Кликаме на тази стена. Така. Доста интересно е направено. Не! Мишко! Какво правиш? Ще ме убиеш! Така. Добре, че го махнах. Щеше да ме уби иначе. Какво следва обаче? Какво? Не! Моля ти се! Да му се не види. Включи ми някакъв бос. Това ли? Добре, пипаме те. Чакай. С това ли трябва да го пипна? Така. Watch out! Не! Как ми се щупи ръката, бе? Ударям те. Оп. Не. Дете. Оживя. Ударям го още веднъж. Така, сега пак топки предполагам. Нека видим. Не, някакви купченца. Ударям те и остана само на едно кръв. Това вече ще бъде голямо. И GG, my friend. Победих. Време е за финиш! Апа, лайн. Какво правиш, бе? Искам да спечеля. Have a nice day. Така, подобно мен. Искам да завърша обаче това ниво. Хайде, позволи ми, моля ти се. Yes! Rope swing neon blue. Окей. Така, започваме! Мамо! Не! Как да? Не! Упси! Този път влязох на косъм. Добре, сега се пускам по това надолу. Да се хвана за това? Не, за долното трябва да се хвана. Окей. Така, не! За малко щях да падна. Сега трябва да скоча на тук. Охо! Тези нива са наистина много готини. Нека видим сега къде ще ме отведе този асансьор. Ето тук и сега ще изчезне, нали? Оу! Така. Трябва да се хвана за това въженце. Готово! Засилвам се, скачам насам и финиш лайн! Време е за клик паркур. Тези нива много ги харесвам. Така. Опси. Но и са труднички. Това ме сваля додолу. Взимам си ключа. Хайде нагоре. Синьото, зеленото, червеното. Така, накрая съм. Да му се не види. Демит. Така. Този ключ. И финишът е отключен. Хайде, моето момче. Да завършим това ниво. Yes! Започваме с Pogo Fight. Така, понеже първият опонент е дете. Не го убих, де живо е, само падна. Следва Самурай Елф. Повярвай ми, ме заболя повече. Ей, приятел, разкарай се от мене, плиз. Така, изчезва тук. Имаме татенце, което ме оцели там, където не трябваше. Следва жена с оръжие. Това е много опасно. Жените с оръжия са направо трепачи. Оле-ле! Убихме и дедето. Бум! И накрая имаме експерт. Всъщност това не е края. Но този експерт ме уби.
Мини глас брейк. Я да видим колко е мини. Оу, чакам. Не, какво? Да му се не види. Малко се заклещих тук. Така, изи. Добре, изи е. Тук е, окей, вече. Колкото е малко, така и накрая ще стане доста дебеличко. И ще ми трябва наистина огромна засилка, за да го спукам. Айде, де. Вижте го, бе, не... Добре, спуках го. Really good. Аз това даже го спугах по-бързо от предното. Сега, голяма засилка и епик. Пръснах го направо. Айде. Той сме. Какво е това? Легендари? Сериозно. То се спука толкова лесно, че нямам думи. И сега, you are the hero. Уау, сериозно ли? Толкова лесно беше. Очаквах нещо по-трудно, наистина. Уау! Парт 2 от нивото. Spinning glass. О, не. Тук трябва да внимавам, наистина. Като цяло са лесни, само че понякога стават гафове. То на всяко ниво може да стане гаф. Ах, да му се не види така. Уцелих го. Така. Бум. Направо ги ръшкам. Как и свърча само. Пале! Това беше наистина гигантско. Тролололололо. И сега какво следва? Не, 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 не. Така, назад. Пале! Стигнах до финиша, мала парчета. Rope Swing Mini, нека го видим. Така, прехвърляме се като Тарзан и останах без ръце. А да му се не види. Добре, тук няма да ми трябват. Само че след това нещо не знам дали няма да ми трябва. Така, нека видим. Оп. И GG! Това беше готино. Deadball. Нека видим. Така, охо, детенце. Сега ще бъде смазан. Влизаме в къщата на тези хора и газим всичко. След което продължаваме с кулите. О май гад! Това е брутално! Тябва Коледа с Богом! Така, тук имаме стъкла, които ще бъдат лесни. Телевизорче и GG! Marble Race. Помните, че преди време играх на подобно нещо, това е като тото. Тъй като червеното ми е любимият цвят, ще избера червено, ето така, ей, да му се не види. Малко закъсня. Тези топки, а те се връщат натам. Окей. Така. Сега какво трябва да стане? Това не трябваше да става май. Но... да му се не види. Това трябва да бъде изстреляно. Окей, ясно. Ах, както бях първи с червеното, така и накрая. Зеленото ще бъде първо. Или там какво е светло-синьо. Да му се не види. В един момент си казах, ох, познах, но в следващият, за жалост, не познах. Охо, най-накрая премина и моето. Браво, браво. Значи остават 1, 2, 3, 4, 5 топки. А общо са 1, 2, 3, 4 и надолу 1, 2, 3, 4, 5. Което значи общо 20 топки. И аз съм завършил на 15-то място. Заложих на любимия си цвят и ми се падна любимото число. Вау. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!